Румба, не може да видя. Да додаме. Аз съм по... Не дей, че сбутнем аз. Няма да бъда. Не, сега ще дойде. Няма да е по-развит. Аз като гледам Флори, той почва да ни надминава. Не, Сашо е... Не, човек си кажа. Ние без да сме се виждали много Сега се останах на халата. С камен се останах на халата. Няма другия. Кой съм аз? Помня кои бехте горе. Се е променил. Не, че се е променил като във времето. Променил се някакъв сега. Не. Фото си. Беше като някакъв отчинаш. Аз им видим фото. Чакай. Аре бе, нещо! Бери пала и момчета. Много пала и... Всеки ден месец. Единият черпеше един ден, другият черпеше. Помниш? Как да ръкавам? Сега не мога да ги Аз пак казвам, много сантиментален. Аз съм някакви конкретни случки, виж. Аз съм ходил по Карачие, от Мальовица, долу, и всяко блока на Мони. На вашия бокс с горе. Два способа. Помням Васко, кучето с капи. И бащата беше страхотен. Може би, тази среща как се срещаме за около моменти. Леса, това ни е живота. И как голата част от него, нали? Да, по-лошата. По-лошата. По-тая. Остана с тея. Станах баба. Много съм. Те затова се псуват да ти бабата. Абе, вие колко щахте с тези камери сега? Чакайте малко. Директно за тази. По 2-3 шишета и правда. Напротив, документираме ви мъдрите мисли. Нас няма да работим. Абе, то при докторите как дори знам дали е така. Това беше си Кара майка и казва от кабинета един доктор. Аз съм тръгнал на план за къща. Коя е тази жена? Вика майка ми. И кой си? Викам сина й. Майка ми. Какво ми викам, не знам. Няма, да не ми Вика, добре, дайте знати. Какво работите? Лошо да е мек. Да. Каквото трябва, той вика ми, понеже си безработен, вика, ще струва 600 лева, нали? Да, и виждаш, че кой е мисленско учител. Набора, Христофор. Христофор, кой? Да, на фотката. Правилно. Другарко, вика, аз ако стана милиционер, вика, ще ви вкарам в затвора.
Христофоре, вика, ти докато станеш полицай на ум, аз ще умра. Такива като тебе не умират. Но беше голямо зло социално. Ная. Социално зло беше. Аз и затова и на Много ми мъртвите. беше. И Радевска беше. Имаше. Не ми предава. Много ми беше трудно да я Ма, вълна, не че този език казвам ви. Радевска, аз те помня. Да, ще бъде. Радевска беше по-руски. Сърбинова имаше. Да, Сърбинова. Седе в щатите. Сербинова, чакайте бе, Сербинова беше на занимаването, ако не се лъжа. Тя беше по-руски. По-руски беше. Тя беше много добра. Радевска беше в гимназия. Тя беше по-руски. Радевска май беше. И Радевска беше. Радевска, не знам. Да не ти говоря за Ленков, още само ти изпел една песничка. Черна и кот. Да. Бога ги просто свора изведнъж. Изпееме сега. Как беше? Лъчо, да ми изпееме песента тук. Той причина този човек по литература, дето ни предаваше. То почина бяхме войници тогава. Дяков. Дяков ли беше? Страхотен. Страхотен. Той човек Много интелигентен. Бърнала си беше. френски. Да, той беше невероятно интелигентен. Той само така. Той беше Ни беше класа. той беше преподавател в университет и дойде да преподава. Знаете, го викат в комисии за изпити и такива на... Той беше, преди това е бил преподавател в университета и след това ще да Това е преподава. било 81-2. С уникален Другото покрай попа да Отдавна влизаме. е Винаги така гледам покрай горе. папа, нали? Защото аз само съм чул. Над киното. Как се казваше тя? Райна. Тя си я казвам. Две класи беше, което Винаги си Б клас. или Б. Филм направи. Не се крие всичко отива директно в ЦРУ-то. Добре. Нещо в един момент ми изплува пред очите. Майче не бехте. И си спомням. За Дяков толкова. Бехме. Къде беше това, бе? Аз си спомням като абитуриенти, когато... Ама това не ходихме ли след 7 или 8 клас за 14 дена? Нали така? 14 колко дена? 14 дена, къде ги направи 14 дена? Аз бе чул бикаляхме, бе. Аз бе чул бикаляхме, бая. 14 дена. Така да останало, бе. Така да останало, бе. Баба Цана. Ходихме много пеша. Нали аз съм не два сега. Баба Цана. Тогава ти Ходихме Мелник. Мелник с... Добре, тогава не беше ли то Ники Сотиров актьорът там? В она кръчма. Имаше ни попчета, вие се изиграха там. Да. И мисля, че беше то Ники Сотиров. Ме върна. Той има неща да снима, имаше седмица, но ме да ме върна толкова години назад. телевизионната. Аз вика съм от... Какво беше вика от втория клас? Не, от четвъртия. От 8 ти казах. Не, от четвърти ми каза. Четвърти ми каза и аз се стресирах много. Не, аз ти казах, че до 4 клас излизаш от това. съм ходил... Не, бе, ние до 8 сме били заедно, ама до 4 да, баща ти, защото той кога почина, нали точно? До 4, аз така си спомням. После дойде оня някакъв военен. Си беше психопат. Военен. Не си ви спомняте? Бивш военен. Директор. След... Не, след това беше. Не, след баща ми беше. Да ми военен нека. Това беше много тъпо.
стига, бе. Сериозно, Вече много късиш. Той ми беше казал, викам, ти какво направи? Аз го гледах. На Белка Кръстева. Белка Кръстева си. Да. Любезна форма. Да ви ела майката. Не, но това, например, може да си го направим една традиция всяка година. И аз мисля, че до година може и повече хора да дойдат. Да, също место. Да, ма даваш Трябва да такива знаем. дежурства, нали? 10 години преди. Да, в Не месеца, е примерно необходимо колко? да бъдем точно първия клас или първия клас, да може просто така от... Той също е дигитал. А това Ма не съм държавен служител. А това като го казаха тук преди 2-3 дена, че нещо искат да махнат по МВР. Стана ли или не? Е болницата. Не бе, сега точно в парламента се... Гласували се закона. Ма не са го гласували. Ще ги с военна болница да ви обединяват. Да, МВР. Не, военните там. А ти сега не си След това взех 11. А, сега си? Да, ма не може да се вакцинираш. Болиме дедо, аз до 10 години. Те са един кръг. Значи с Цонева, с Андонова по-английски, ако си спомняте. С Пепа много. Те бяха Имаше една нещастна жена по анатомия. Едно младо момиче беше... Да. Що изяде както си... Неква Трифонова ли беше? Да, горката милата. Пацата, дето ще си да скача през джаба. Ние бяхме хулигани. Ние нищо не сме. Ние бяхме големи Нищо не сме направили. Аз ще ти кажа, Делеца, помниш ли? И как да му помня? Колко миризма на чесън не е малко При Йонкова, част по история, при госпожа Йонкова, част при другарката Йонкова, част по история. И тя преподава примерно за Симеон Велики. Златния век. Ние вместо да сме се наостали като такови да слушаме и да възприемаме, какво се случва? Тя започва урока си, в един момент Делеца влиза. Все едно Недялко излез. Ние чул ни нищо. Отиви си сега да начина. Тя отиде до него, без скандали, без нищо. Хвана го за ухото и го подкара. И той излезе, няма къде да ходи. Тя излиза след него. И в коридора се чуват. Нали помните коридорите? Да. Аз особено. Се чува. Бабу, тез! А тя беше силна жена. Сериозна жена. Делеца влиза, отваря се вратата, Делеца влиза, целият червен. Косата му такава. И е веднага. Абе, Делец, какво става? Абе, мани, вика, ударих се във вратата. Далеца сега гледай И мачо. след него влиза Дежурният секретар на БТС. отвън го скъса от шамари, бе, колега. Какво? Днеска няма Тя да го има такова разбил, нещо. иска да ти кажа. Да, днес Това се е случва. много жестоко. Тези, които ще си пал цигарата. Аз си крих Обикновена цигара, добре. Аз си крих цигарите в чорапите, девата ме хвана тогава, ако си спомняте, ма беше в гимназията тази работа. В 11-ти клас ние пушиме в Кенефа, с извинение, така, и имаме част по история. И влизаме. И девата вика, я бе, Стефане, излез тук да те питам и картата, разбираш ли, там с Симеон или с Цара Сен втори и така, вика, я тук разкажи, ама вика, при това си дигни Кранчо. А тогава беше модерно да носиме бели чорапи. И аз дигам Кранчо и ученичето от БТ ми в По-малкото. келеши. Безподобни сме били, ама Нашето нищо не е. но сме били откровени. После отивам в казарната част по политическа подготовка, един завършил в Люлин, шофьор. И он му вика, лейтенанта, покажи Съветския съюз.
Нищо не мога да покаже. Гледай така тъп. Нали? Нито един от 31-а няма да не мога да покаже Съветския съюз. Да, няма начин. Аз съм завършил шофьор, си носи искал да ти кажа. То беше от Люлин. Мога да покажа Съветския съюз. 31 си беше редомир. Ма и сега и сега е така. Сега... И сега е... Малко така, бе. Нали е близо, къде да ги карам другаде. Обаче много трудно. Но вече, да. Айде, ма да Виж това, бе, не мога да гимназистите. Това няма един си еднакъв. Добре, че в тебе Той е информация. един къси поли, той е са някакви прически. добре. До година май месец. До година, глупости. Още тази година, бе. Кога? Още тази година септември. На 15 септември. Мисля, че 15 септември. Имате ли нещо против? И ако може даже да се увеличи, бе. И ако кажете първо тогава, може евентуално да направим нещо предварително нещо да запазиме Още некъде. предварително ще запазим, няма да е като сега с такава организация. Да, правим по-сериозно. Но трябва, ви сега, Половин трябва да час. се разбереме, защото видяхте днес какво стана. Един вика там, другия вика, аз не искам там. Ема не, защото беше... Това са леки беше. отклонения, които не обръщате внимание. Те са, де се казва. Нормално е. Само нещата. Особено първия път вика ми, Гошо ми вика, бе Весо каза на залата. Бе викам, бе, каква работа викам имаме на залата да се виждаме? Гошо така ми каза, че сте се разбрали не в училището на залата. И аз затова викам, виж, с Весо викам ще се разбера, да знаеш, аз ти казвам остава училището, защото ние сме завършили и викам училището. Залата викам, ако са ходили абитуриенти, не сме били всички. на залата. Нищо Няма значение. Добре. Не, знаеш какво? Само датата по-отрано да се съгласува, защото не всеки може да... Тия дето ги няма да... Така е, бе, особено кой каза, че може евентуално да се свърже с това. Абе, стига, ти си виновен. Не, ти хубаво го реши. Няма виновни. Той един трябва да реши. Това е така. Няма виновен. Не, гледай сега, аз сметам. Тактични сте всички, Аз така не сметам. става. Как? Вие сте Вие водите Парад. бащи на дружина. Това е истина. Следващия път си координираме. Значи другия път, дали ще след месец, дали ще след 5, дали ще след 12 месец, това не го коментираме в момента. Но следващия път, когато се реши, че правиме група, трябва да има двама, които, или трима, може примерно, Да, бе, и Гошто да се включи, и аз се включа, и Вили Аз се включих допълнително. Става дума, че Да, всички трябва се някой, включихме който допълнително. трябва да има ядро. Нема ли го? Весо и ядро. Какво да говорим? Миналата Да, година Весо и ядро. Весо и ядро. Докторе, това е Не да бегаш, бе. Слагаме Не идеята да бягаш от главата и това отговорност. е сега. просто няма две мнения. Ти си. Това ти беше на тебе идея от година и половина с тебе го дроби. Каквото кажеш, тия, които са около тебе, ще се... Ние ще помагаме. С тебе ще се съобразяват. И как? Това го... Важното е да дадеш такова, посоката, да удариш Точно, примерно Добре. темела и да кажеш. Ами нямаш нищо против. Как беше? Трябва да има единоначалие, защото Абсолютно. Държавата тогава не има. Опа! Лъче! Какво снимаш, Лъче? Директно за Пентагона. Като някой да скачи Германия става с... Веско, нали знаеш как е? Ама там врата разбрава как се отваря сега. Жай да разбереш как се отваря, добре? Не, май ти ми си цигари, бе. Това е една на твоите да запалиме, да е, мамо. Дай 2 лева. И 2 лева, те са от Габрово безплатни са. Това е безплатно, бе. Друг. Леко, той е за дебел с... Ти си замай за вкъщи. Дай неща. Леко, човека със сърце. Не, че с много сърце, бе, шише. Ей, дебел. Къде одиш ти, бе, дебелак? Стари измамник е това, Владко. Стари измамник, който е. ти из халата и никой не дойде да ми каже къде си и какво правиш. Лъче! Ти си мръднал, бе, батко. Как си беше едно време? Мръднаха, ма тук. Абе, и косичка, всичко си имаш нищо.
Твоето стана кой е? Ами аз като ви видех, ти казах какви са борете и сте спрямо мене. Да, това е Габриела, значи ти от Рус стана черен, как става тая работа, не знам. Какво годините ли чурня? Значи леле, трябва да напредна. Ако е, аз бех по-голем от вас, бе. Абе, едно време ти беше по-голема тиквата. Те малка ти беше по-голем. Абе, ти ще ме стигаш ли? Ще ме стигаш ли? Колко стана? Колко стана, доктор Минков? Колко стана? Добре си си, бате. Да те завърти още някой да родиш още двечки. Тръбите пас тогава, който правиш. Да, дай Боже, а кълниората кълни. Това така да направиш детска градина. Тя да кълнеш. Те питам. Ако ти намери готова пата, най-важно път ти... Шише, как ще ги израдиш, батко, 4 деца? Къде ще се оправиш, бе, батко? Едното па на лево, другото на десно, третото на къде? Четвъртото да го говорим. Абе, ти зали, ти пък готова, брат, че трябва да я жениш до мен, майката, как става тая работа? Как ще жениме? Еми, няма начин. Още малко. Няма, как че си да взеш? Батко, как ще си Вчера коса руса, бахо малко на бое. Косата тогава едно, че ми ковале. Казах и защо се малко. Защо е малко? Защо бащата няма ли пари? Ненте пиньоце! То по полски. Знам. Пиньоце. Няма пиньоце, но... Ма не помня кой го е чекаме, защо не прекъсваме ме питаш гледаш? Ама записвай си някакъв. Ма направо си. Желю в Америка. Непрекъснато ме питаш кой го е правил. Това друго е архитект. За тебе, за тебе. Отдавна съм минал и псува негрите, ама и късно. Кой това? Не е той, бе. Серго. Серго дойде тук, но той беше при нас. Що си толкова дявол? С кой? С бате Кочо? Аз съм... На кой, бе? Абе, ще вземеш 60 лева, кажи му, ще отидеш други ден. Тия габровските цигари. Не става за други ден. Що да не става? Ай се изложи, всичките гледат. Неприятно обаче никой. Яви се Серго. Преди едни години, ама вече не то Серго, така гледа. Ама ще не бачваме ми тия, май сега ми се приятел нещо вземе. Нема, така е. Ето ела, има тук. Абе, най-къде ще привинце. Знаеш колко? Той ще реши ли? Абе, не. При мен така има вкъщи. А иначе няма проблем. Айде, бе, лъчо, аз съм тук малко. Ти твърд алкохол не, така ли? Ти твърд алкохол не. Аз твърд алкохол, 5 като се бути и неделя. Така ли? Сливам като смок. Добре, днеска не е ли? Днеска е петък. Да, ама днеска... Дали утре сме на работа още? Защото е на... Значи на отработване не. Значи това месец малко нарушихме режима и практика. Иначе твърди алкохол е приветствам го. Имаш концепция на това. Ами ще ви кажа, сутрин, например, си правя еликсирчето, едно лимонче, се наложи и се наложи с малко сектирен и ги разбърквам. Так, гладно.
Стига си ни го притеснявал. Дай да го снимаме него там. Ама той е черния дроб много се радва. Стабило е. Я пак му кажи да го заснемете. Абе, Иво Мавроджиев, какво прави? Кой Иво? Иво е Мавроджиев. Ти трябва да го знаеш, той е хубаво. Бъди се, Васко. Не, аз ги знам хубавите мъже, но точно до него не мога да седна. Значи ти си бъди него. Бъди с него. Иво кой? Всички питат за него. Ама го Виждам така, здрасти. Трябваше двамата с... Краси. Има шансове, да. Чисто биографски сме. Айде, Васко, сяди, Васко. Снимат те. Васко, стегни се, снимат те. Не дай така напротив, трябваше... Васко, помени към камерата. Суперстар. Помени към камерата. От 12 социалистически ресторант. Колега! От 12 до 12. Тя с помата си извъртя. Запиши я, да я свалят и утре ти препоръчам, като си пиеш кафето, си я пусти три пъти. Пустинята беше пак. Значи това не се Сега сте предавали пари. Сега, ето вижте сега. Вие понеже вижте любимите моите служителки, Мисля, че не сме се карали в 9-ти клас, ама днеска мисля, че може да се караме. Не мога да го допуснем. По никакъв начин. Що се карате? Тя ми прави салатите. Така, прекрасно. Тази... Имаме ли течности по чашите? О, да. Абе, Митко няма. Там какъв е този празен бакал, дето го разнася? Да. Не, на месец. Да. Малко да от момента малко да се Ти ще паднеш за Ай, какво приказва? Ай, на здраве. Какво ти казва? Еми, судба! Или крива судбина. Абе! Еми, представям си. Казвам ти. Аз съм минавал там. Съм минавал за горе на третия етаж. Ще викам, това вас не как е тук да излезе от вас. Ти си Ей! Днеска сме 9 май. Обаче аз ще вади зимница. Бе, как бе, так ме голяма. Аз след колко филм? Разбери, за малката много ми е болно. Знам, ако трябва да си те така, ще отидем двамата с тебе. Как? Аз толкова не така и той да е. Ама да е. Единственият проблем е, че не мога 100 неща едно време. Някой трябва да ръга интернет, за да тръгне. Него сме били толкова време. Така. Само ти не си от нашата компания. Всеки божи ден. Само ти не си родил от нашата компания. Аз съм най-големия. Не, от нашата компания. Валевица беше... Малявица беше башка. Аз всеки фестивал. Банечко, от 10 и бежал от 8. Валевица. После отиваме горе на редута на фермалките. Ема дама чаша. Ема дама малка шекетви. Пазаре там. Каймак също. Колко беше на малката вода? 6. Аз си спомням това беше голяма новост. Вафла, кифла. Да, имаше кифла. А сега ще намерим да Не ми да 20 да не се чуят Как няма да го ползвам? Казал си страхотен пес, той ме е впечатлил. И си го спомням. И ти го спомням. Нали гришката и не си спомням. И ти чувал по време и се радва. Е сега, моите момчета
Имам две момчета. Аз съм 51-ви запопел. Сери брат, Сашче живота. И винаги ме връщат към този спомен. Да не забравяме, че тук... Аз така беше 12 стихи беше кифата и 8 беше... Да не забравяме, че тук има една служителка на ГЕРБ. Пак ти казвам, Ето го кръща. определени епизоди. Сега ще пием и ще слушаме руска. Ние сме в твоята стая детската с един плик бомбони от БГ Балкани и се стрелката. Да, и викам, че за мен и ще ръпълек между палец. Той човек е донесе. Вижте как тръгват твоите служители. Кучето си. Леко да не чупиш. Леко е за мен. Леко да не си тръгваш. Чао, Другата с 3 кила месо си тръгва. Леко. Ще дойде го това скъпи. Да, и аз искам да дойда. Човек живее. Това са моите душички. Аз от това съм се убедил. Човек живее в спомени. С неща, които наистина... Обаче, не, Савели, че ние с тебе сме учили и до 11 клас. Искам да кажа, че с тия хора тук ми е по-добре, колкото сте от гимназия. Честно ти кажа, в един клас сме били с теб. Не, че хората са хуи. Просто тогава... Лекси, да, нещо по-различно. Не, това, което беше... Не знам с теб кога го виждаш. Степче също беше в гимназията, само че беше Научни клас, хората са ми по-близки. по-близки сме си, Честно ти като малки... кажа, във вашия клас може да е било друго. Вие бяхте величествени. Ние говорим... При нас хуи хора, ама лекси... Ние бяхме ни разбойници. По-студени бек... Не знам. Имаше много външни. Имаше много... Тежкарчета, разбираш ли? Имаше... Да. Докато ние сме си дошли, Да, беше шеф. Обаче не беше шеф. Не е била шеф. Как бе? Може това да е хулиган. Аз просто бях на дървен пазар. Ево, случай, който казва, бе, как може ти да ми излагаш? Това е деца са темпераменти, характери, както искаш така го разбери. Втори си замина. Ами, кото сте го питали? Кото сте го питали? Значи, ние ако нещо с горяка не се сбиехме и с кото, той ми чупи носа на рупотамо. Примерно. Но това са... Слушай, аз как ви не всичките? Ние бехме такива. Ние бехме такива. Шантави. Емоция. На момента. Сега. Веднага. Това. 9 джип е горе по стълбите. Аз, извинявай, може и тебе, по стълбите. Любимото ми нещо беше да метна чатата, примерно да някакви това. Деца. Как бе? Ето, това е... Аз беше другата група. Аз съм се бил служен. Да, съгласен. Да, абсолютно. За Жени от Бекпе винаги в конфликт. Така е. Да. Така е. Бяхме малки групички, хора горяха, беше от другата. Ние с горяха редовно се биехме. Така е, бе, как е. А с Меско сме от първите 11. Меското е... И на един джин. И на един джин. Аз съм седял с тебе, И Гошо седя. Ние се менкахме. Дом на вас, Гошо. Винаги казвам Меско и Гошо. Той се чувстваше много силен и наистина беше много силен тогава. Ваше благородие,
Знам аз на тея, деца Чао, Краси! Чао, Краси! До 15. Може да се повтори. С удоволствие. Оп. Добри мусулмани трябваше да дойде, но другия път ще дойде. Специално за Добри се се Това за помощните фигури. Чао, всичко добро. Прав си, ама 9 на 1 в нашия клас, бе. не знам. Гледай, как се Значи всички го се подиграваха на него. Башо, не знам какво. То фара се върна с Велмар. Абе, по-дикански ще беше служило с пистолет. Да, служило фотата на лоз. Значи, моя песенка, така сани спрямо. Колко кажа, не мога да го... Не, наистина имаше един такъв период. Чакай, къде отиваш? Чакай, то съм си да се... Аз ще слушам още неща, без да направи на мен. Помна го, Оги! каквото и да е. За мен е те спомени. Значи аз имам принцип. Да, уважавам ги. Питам Ние сме руснаци и ние не сме. Имаш и таганка. Таганка. На жутински, да. Това са най-чистите спомени. Аз слушам Лед Цепелин, обаче. Аз слушам Лед Цепелин и аз съм рокер. Толкова са били искрени отношенията. Аз съм рокер. Как мога да е рокер и да не слушам? Беше на концерт. Да, и аз бях тогава. Затова и съм го запомнил, защото аз мисля, че днеска трябва да се слуша руска музика. без Много спирам там. жалко за малкото. Знам дали ще намеря Силвия, ще намеря, може би. Виж, вкъщи лугото на Макс, да. Така да. Значи, това ще го запомни. Къде ще го е? Както тебе в момента те виждам. Ти как заобича руска музика? Гледай ги на тебе. Покрай този пепелник как е заобича? Притиска ми село да се видя. Аз покрай пепелника как е заобича? Да, ама не мисля. Ама той не става. Не стана и Как да решим? Най-левия на тело е нашия отзад. Само, че никой няма Леле, вас ще той. Не! Идува да са. В кой район? В Тутрага, град Тутрага. Така съм решила. Правилно се Аз ще бъде на следващия. Чакай, това е за... Аз ще бъде на следващия. Сега за евро. Не съм сега вие. Не бе, гледай сега. Тутраган. Да, много хубаво. Може да стане нещо като малка Венеция. Абе, не знам дали стана финал в Венеция, ама ако го канам там, примерно, аз понаше малко. Сериозно? Там ли е?
Не знам, просто ми харесва като име. Не, то се ми бъдеш предлагано. Така ли, аз го приех на сериозно. О, не, Аз помислих, че там вече... Не. Не е ли така? Просто аз съм в близките 7-8 години. Това са най-старите борчики земи. Май, виждаш ли добре Значи там просто като пътуваш с кола, значи там доминантно като пътуваш с кола, трябва да караш бавно, много бавно. Ако трябва да спираш в момента и да ще гледаш наляво, надясно. Това е нещо, което явно там има някакви енергии. Знам, че има такива комари. Какви комари? Така в Дунава имало такива комари като папатаци. Разбира се, но е за цяла година. Те са в определен период на годината. Ти няма да ходиш, когато те най-много се размножават. Иди за една седмица. Ще отида след размножителния период. Тогава ще ме е страшно обаче. От 15 до 20, примерно, няма да ходиш. Не, няма да ходиш. Иди след 25 и всичко ще е много приятно. Чакай, че руски ми е трудно. Пошла куда-то подальше. Искам ти кажа, че ако имам такъв работодател, просто ще лежа вече в какво. Представяш ли пати? Абе, разговори си. Вие отвънка ли бяхте представили? Абе, така ще скам. Габелия. Не видим племените, има една тъчка за Човек е работил. Като професора. Професор. Значи, няма един шок с професор Пипо. Непременно обаче да поздравиш майка си от мен. Непременно искам да ме сола. Трябва да ти кажа, че за мен като носа. Като се обадих да кажа. Майка ти ще е поздравиш, най-големия. Знаеш и видях. Тя в момента не знае, че се събира, бе. Естествено. Малкия Нютон. И примерно утре други ден, дали се видя и си кажа, бе, така и така, оня ден се събрахме и ние да сме Не помни, бе. Девчо. Абе. Не помня. Не помни, И така ночата просто я виждаш. Виж какво ще ти кажа, майка ми беше учителка по български, но тя не беше в 31 училище, в 6-то. Граф Игнатиев дом. Да. И там е по същия начин. Те така и живяват нещата. Да, че това не значи, че става нещо. За най-малкото и просто го преживяват. Но те го преживяват, не искам ти кажа как. Ето, например, Ще кажа, те са столове, примерно, и там са столове. Ма те се събират. Те си имат една групичка, дето... Да, това Майка ми, например, се събират на граф Игнатиев. Там има една сладкарница и си ход. Кой с бастун, кой с богато. Но, примерно, на 24 май, това е... Почват академично и после болешките и внуците и сега моя... И правнуци, и така и то нещо. Но това има живота. Ма ние вървим натам. Гледай сега, ние вървим, важното е как ще стигнем до това. Тук се става и се става. И сега. Яро, благородная, Тя не е бил при Семерджиева, Аз съм вече за това. Днес гледа ли парада? Да. Ей, какво? Няколко пъти поне. Това е парада на Путин. Видели? Видели как се изпърнат и като по-полет? Така се дига на метър и Степлява! Степчо, видели Тайфун? Тайфун. Най-добри да са монети. Я оги да видя. Степане, ти гледал ли си скоро И наведете глави. Ние сме руски възпитани.
Кой като руски възпитаник знае най-добре руски? Това по-отделно нещо е другия. Една секунда бе, той друг. Чакаме, не, по-малък е Боби, ще е втора, бе. Боби, отиваме в Лайкова на кино и в трамвая, куфара е толкова по-високо от мен и ми вика така, бате, куфара е по-малък от мен. Знаеш как му След първа. Който бива на Уиен, това е бяна една комплекса. От тия компис цялата той знае хората. 40 лева заплата. Аз там ще разкарвам се на Бей, да, седи. Остава си за тебе. Това умря ли, бе? Сега ме караш да пия водка, може да съм изпил 2 шета вино. Но, въпреки всичко, уважение, ще изпия в тая. Искам ви кажа. Аз сега там живея. Не бе да се правим. Аз се България да се направих направих 2 квадрата по-голямо. Защото руснаците... Аз съм българ и сплетнах една къща. Значи... Ние защо сме с американци? Аз кофата... О, давай! Не бе, верно, че имаш такъв момент, ама защо по нас ли да е било? Ай, молодца! Ай, молодец! Ай, молодца! Паста ще да ги е фаща. Дай тя се търка да не кажеш, Итко! Темно-синим Искам да кажа, че вие сте най-страхотното поколение от 4-ти клас. И това ще бъде цял живот. Надявам се новото. На 98 години някой от вас се спомине. Ние правиме среща на 40 години. Тоест, като ме видиш на 128 години, ти ще бъде с 132. Като аватар се ме видиш. Да можем да пиеме трябва да се държим, за да можем да пием. Опа! Опа! Много раз. Оставете билата на вишето. Все равно. Къде ми е научи? Къде ми е научи? Даде другарката си, и така си... Има и белогвардейци. Всички, които ги написат... Физика винаги съм имал 7,20 на 24. Аз съм 18-та гимназия, Госпожа, кажете, вие знаете. Ета мъжка. Али си имаш една певица за това. Знаеш паралелата. Там да си. За съжаление, Това е било детските градини. за съжаление,
Чочо Оклюдомов, който беше съученик и на 12-ти в Народния театър ще има поколение. Чочо беше Абе, да пуснем една песничка тук да си изпееме. Йованки Йованов, пусни ми я. Така, нещо македонско да чуеме. Все мы с ней встретимся, вот какая штука. Письмецо в конверте. Оги, има ли някой да прави салати, бе? Няма. Какво значи не тече? Мога правиме само свирки вече. Нема не ставате Дойдохме си на думата. Майка свирки правим аз. Добре свирки. нещо македонско. Чакай. За госпожата е това днеска. Ей, днеска е тема, бе! Се много ще изпусна македон. Добре. Но за нея. Когато не работи, не мога ни удържиш. Една салата няма кой направи, не мога да удържим македон. Дори си поръчахте по-рано. И когато ще да поръчваме 12, тя се умея. Вие сте! Що сте от четвърти клас, значи сте още не сте... Не сме дорасли! Не сме дорасли за македонски. Поръчте си! Аз какво ви давам? Това е това. Що ще бъде? Колега! Ето какви сме били преди... Ама да внимавай, паза... Тя за мен е много важна тази стипка. Да ме пазиш. Ето това му казах на моя приятел. Погледни какви... Няма бецета. Сега сме по-хубави. Идиоти сте били. Да. Знаеш, че какво ми причисва? Аз некровози. Ще дойде и некровози. Абе, какво прикалаш? Абе, какво прикалаш? Това е 72 година, бе. Не е имало дигитална техника, това онова. Аз съм роден. Това е най-съвременното 72 година. Това е най-съвременното 72 година. Браво. Когато ти си браво. Обаче аз ти пожелавам да бъде най-тъпата година 2028. Що? Тогава да умрете. Тогава да умрете. Но... Няма ден, няма здраве, Кажи да нещо македонско има ли? На гармошке. Ухожи. Кнаведу, Свидетелю. Дерожения. Торгарас. Това е наистина Степчо, един от големите писани. ако продължиш, той няма да спре. И аз ще спия и това няма да го допусна, ви. Моля душа. Край. Не, това път вече ще се умеса. Не те продължава. Моля ти си, той Абе, какво ти каже? Бе, извинявай. Чакай да отида да му кажа. Моля те, дете, кой ще никъде да Сиди си начина. Да не питаме Халков. Сиди си начина. Циганския романс. Моля те, седи си начина. Ей, така ги обичам, така и ги люблю и... Ей, въобще ги казвам. Той ги няма, той не може да ги пусне. Ей, само отида да го питам кой е. Той не може да ви каже нищо. Кажи му да се върви. Той ще ни убие. Очи черни. Немай лъче, немай прави документирай.
вече не. Kako един географ много, бе. Абе, Лоче, аз съм го играл единица, бе. Как много, бе. Без гол, играш ли го по-долу? Има време, има време. И аз съм го единица, бе. Как го играла Томач? Той не съм играл, Това е бараж, да? Баража го има. Аз съм значи, значи играеш. Не играе. Съответно, че бараж. Пак е шампион! Само да не възстрелба. Аз винаги имам едно на ум. Да. Снимат колегата утре да му каже, бе ти, Демокрация вече. Васко, снимат се. Йован ти ми последи, защото сърцето ме боли.